Здравейте, приятели! Аз съм Бати Сашо. Ето, че отново сме заедно. Днеска, приятели, сутринта рано ходих да се набере едно букетче с люлек и на връщане, естествено, почтата е пълна с рекламни материали. Знаете, петък, събота и неделя много от големите вериги магазини пущат най-различни техни рекламни материали. И ние, естествено, които вече не сме абонирани както на времето за работническо дело, за народно дело, за родно село или какво беше, и списание паралели, си ги взимаме тези списаница и си зачеркваме кое ни харесва, кое е на промоция, като въобще не се замисляме каква е самата работа. И отделно списанията намирам и едно такова листче бланка, на което се търсят работници. Най-вече работнички като цяло за позицията служители в отдели и касиери. Оказва се, то не само тук. Аз онен ден гледам един огромен билборд. Няма да казвам кой е магазина, предлагаме, търсим работници, хубави заплати там, близо 1700 лева заплата и така нататък. Търсят са хора, няма кой да работи. Сега, това е факт. До нас се отвори магазин, има един-двама по-млади работника, другите са направо, кажи речи, пред пенсия хората, няма кой да работи. И защо? Защо някой да работи, като всъщност наистина работа има, търсят се работници, ето предлагат се работна заплата в размер на 1400 лева за 8 часов работен ден, като естествено, който е зает, може да ползва 4 часа за 700 лева или да работи 6 часа за 1050 лева. Хората ти дават и бонус 80 лева и отделно 200 лева за купони за храна, което все пак си е пари. И още там други работи, коледен пакет 600 лева бонус и при раждане, ако се роди дете в семейство, и 22 дни неработни, а платен годишен отпуск. И така нататък, и така нататък. Такива обяви виждаме всички навсякъде и вече и по билбордовете се търсят хора. Не щат младежите да работят такава работа. Не е лесна. В интерес на истината не е лесна. Обаче никъде не пише нищо повече. Тоест, аз сега не съм много наясно, ама като се работи събота, неделя, официални празници и освен това и извънреден труд също го има, като опция в кодекса. Сега членовете там не ги знам точно кои са и не ме интересуват тая работа. Въпрос е реално, заплаща ли се на тези хора, които знаете в търговията, че се работи даже не 5 дена, а 6 дена, и те почивни дни плащат ли на хората двойно? И въобще какво става, когато ти работиш примерно на официален празник? Сега, много моля хората, които са в чужбина, знаят, те са крайно много хиляди хора, даже вече те са милиони, които не живеят в България. Как е уреден въпроса в чужбина? Говорим за европейските държави, да кажем, или пък за САЩ, Канада, знаете там колко хиляди българи живеят. Има ли го и нещо, и на Запад? Смисълът е, някой взел ли е двоен надник, като е работил, примерно, извънредно в неделя или пък на официален празник, там по Великден или по Коледа. Ай кажете сега, приятели, какво е положението извън България? В България, често казано, аз като строителен работник се съм бачкал на частно. И никой никога не ми е плащал двойно или просто, че събота, че никой не го интересува, човек, идваш, свършва с работа, говорихме за толкова пари, ти ги дай ми ги и сме готови. Реално, ако ти си на трудов договор и ако работиш събота и неделя, дали някой наистина ще даде поне 50% отгоре да каже, елала този човек и събота и неделя работи за фирмата, дай да му дадем 50% от надника, всяко 100 лева надника, да му даде 150 лева работника, ще каже, дадаха ме и взех. Сега, приятели, заинтересувах се само, няма да го отечам, но много е важна темата. Важна е темата и ще ви помоля някой, ако наистина
го знае и нещо и да каже: бат Сашо, нали, да знаеш, не се плаща двойно, или обещава се, или не се дава, или само се чува и се загатва, или така е докарана работата по законен път да не се взима нищо, когато работиш на 24-25, да кажем, декември, когато по принцип, нали, голяма част от хората почиват. Почиват, ама и друга част пък обслужват тези почиващи. Взимат ли някой лев отгоре, приятели, или не взимат? Кажете сега, който и потърпеш, да каже: бат Сачо, нищо не съм взел. Или да, взех, евала, няма проблеми, дават ми двойно. По закон, ето, прочетах аз, подготвих се, все пак, нали, заинтересувах се наистина, който и на заплата, служител, чиновник, там, банки. За банките съм чул, че са добре. Ако някой, ако е доволен от банките, нека да каже: бат Сашо, банките са друга работа. Не е като на обекта да спакуваш и да фърляш материал. Сега, приятели, ето какво пише: заплащане на извънреден труд и труда в почивни и празнични дни. По закон, както го дадат, нали, членове не съм упоменал, да не става много като в Народното събрание, че никой няма да ме гледа, ще каже: бат Сашо, моля се, не занимай. Ама не. Не нас занимава, ама то се окаже, че голяма част от хората наистина, може би трябвало наистина да взимат някой лев отгоре, както е по закон. Пак казах, ако не е намерена някаква малка вратичка в закона, която така да е направена работата, че нашия човек, работника, пак да работи, ама да не вземе бонус. Така, за извънреден труд, поначало извънредният труд е забранен. Така го дават. За хора пък под 18 съвсем абсурд. И заплаща се 50 на 100 за работа в работни дни, 75 на 100 за работа в почивни дни и 100 на 100 за работа през дните на официалните празници. Значи, търговски работник в магазина, който ме обслужва жената на касата, ако е на 25 декември, би трябвало жената да вземе двоен надник, ако е така. Не знам. Вие ще кажете, все пак аз ви казах, аз начасно съм работил през по-голяма част от живота си. Заплащане на труда, положен в дните на официалните празници. Кои са официалните празници? Честно казвам, не бях се замислял колко са на брой. Оказаха се 11 дена и 3 дена се дават за Велики петък, Велика събота и Велик ден. Преди се падат различни дати, не са упоменати. И го дават тук 1 януари, 3 март, 1 май, 5 май, 24 май, 6 септември, 22 септември, 1 ноември, 24, 25 и 26 декември. По закон може Министерският съвет да допълни някои други дни, нали, с указ, с закон, не знам какво. И за Велики петък казваме 11 плюс 3, 14 дена. Значи, 2 работни седмици би трябвало хората, които обслужват другите почиващи хора, нали, съответно да вземат не по-малко от двойния размер на надницата. Тоест, ако взима, казваме, примерно, ако взима 50 лева надник, ще взема 100. Нали? И сега тук не знам вярно ли е, аз много се озадачих, нито пише член, нищо, обаче те го дават. И ако е извънреден, допълнително, нали, минимум 4. Значи ако хем работиш, хем в официален празник, хем извънредно, тогава може би може да ти дадат 4 пъти повече. Ако си работил 4 часа, примерно, 25 лева, ако е половин надник, 25 по 4, още 100 лева да ти дадат. Значи, 50 лева надник и още 100. Добре, бе, че я ще работя на 24 декември. Да, ама дали някой е за 50 лева, не знам. И ето това е по закон. Значи имаме закони. То още от едно време те се каже, нали, закона да се спазва. То закони има, приятели. Въпросът е дали се спазват или как се спазват, или как по принцип стават нещата с наемането на ето тези хора. Нали, защото то се предлага. Наистина, нали, който желае. Аз ви казвам, желаещи няма. Желаещи няма, особено младите хора, на никой не ще да работи. И то там се работи, там не се стои. Ти там не може да седнеш и за 5 минути, защото постоянно има клиенти. Так. И трябва да дойде някой да те смени, да се обадиш, да отидеш, нали, до туалетна или да си починиш там. Не знам какво е положението, но
реално взимат ли тези хора, те са женички обикновено, защото те мъже там не се хващат, те не издържат. И са много хитри хората, не имат само жени, защото жените даянят. А пък мъжете, на втория ден, не мога, аз не искам. И това е. Погледнете да видите. Рядко има момчета в големите магазини. Основно се работи с жени. Не знам сега, може и просто да кандидатстват жени. Но дали им се дава на всички тези хора, те са хиляди в България, обслужваш персонал, приятели. Тук по комплексите, трябва да кажа, почивен ден няма. Спасител на басейн ли ще си, на плажа ли ще си спасител, те работят всеки ден, те нямат почивен ден, те хората са на сезон, няма кой да те замени, нали, ако някой вземе да са, да, на работно време, са от до, но по принцип не знам там как е уредено. Един сервитьор, дето човека работи направо като роб, обслужва стотици клиенти, или на all inclusive, на каквото е. Те постоянно, аз ги гледам, так. Един-два пъти съм ходил на един път май all inclusive. То е много работа. Тук зарежда, после обратно стотици чини и всичко. Хубаво, че не е само на ръка, че малко им е това, малко по-лека работа. Много работа. Събота, неделя, никой не ти гледа. Празничен ден, какво е бил? 1 май, сега румънците като дойдат. Пълно с румънци. Кой ги обслужва? Такива млади момчета, момичета, които се е фанал, нали, нищо друго да си кара някой лев. Дали ще му дадат сега на 1 май? 1 май, да, 1 май двоен надник. Тъй си ми е радостно, ако някой каже, бат, човек, толкова време работя, винаги ми дават хората и надник, и двоен надник, и бонус, и нещо. Ама да ви кажа честно, с толкова хора съм говорил, никой не се е похвалял, никой не е казал, да, взех, нали, дадаха ми, доволен съм. Да, тук и за страховки медицински. Има привилегии, много. Има привилегии, но реално дали наистина се дават тези допълнителни средства, ще ми е много интересно, приятели, някой да сподели, защото ако не се дават, е много тъжно. Много тъжно, защото виж, законът ти го дава. И ти, как да кажа, нали, честно е от страна на работодателя да ти плати двойно, примерно за 1 май, защото сега ние на 1 май на село едно време аганци се печеше, в гората се ходеше, люлки се люлееха, хапвахме веселе, в чешмата се изтодяваше лимонадка, биричка. Така хубаво се живеехме. Ама той е имало хора, които са работили на този ден. Заводите тук в Девня не спираха. Нямаше почивен ден, няма дневна нощ, те денонощно работиха пещите на цементов завод и така нататък. И при соца не съм чувал да са взимали двойни заплати, често казано. Сега при демокрацията, който знае, нека да каже, приятели, бат, също спокойно, плащат си хората. Сериозните фирми дават, доволни сме, зато и работим. Защото да ви кажа, ако работника не е доволен, и той и работодателя, малко или много и той няма да е доволен. Защото ти като нямаш стимул да работиш, като гледаш как всички са на почивка, сега като дойдат велик ден, като се изнесе народа магистралата на отчуване върволица от коли, ама ти седиш в магазина и работиш, идва един дай ми цигари, идва друг дай ми хляб. Няма почивен ден, приятели, трябва да си там. Сега някой ще каже, бат, защо? Трябва да се почува, нали, да затварят магазините. Да ги затварят, ма не ги затварят. И големите работят, и малките работят. И кварталните магазинчета работят. До 10 вечерта кимичат хората там да изкарат някой лев. Борба за хляб. И какво мислите, че много лесно са парите и така се изкарва? Лесни пари няма. Той го казвам на младите, дето те малко лесно харчат парите. Дай 10 лева, дай 20 лева. Чакай, човек, я изкарай 20 лева. Ма трудно. То лесно няма. Въпросът е поне да се заплати на тези отрудени хора. Наистина той, което по закон се полага. Той ще ми е много приятно, ако разбира, че е така. Много моля, който работи на такава работа, да каже, бат, също наистина няма проблеми, дават. Или не навсякъде, или не при всяка фирма, защото има хора са сменяли много фирми. Хубаво е да се спазва. Много е хубаво да се спазва и съм
Ще бъда радостен, ако наистина е така. Пък иначе работа има за целия китайски народ. Едно време те казваха: жалко, че нямаме китайци, приятели. Ако имаше китайци, ще да се оправи работа. Нямаше да има дефицит на кадри. Хората ще да работят. Едно време имаше вьетнамци. Същата работа. Те пак такива и така. И нищо им се разбира. А бяха научили малко. Български език бяха научили. Но работиха тук в кезето, в заводите, в Ян Костов, в консервните комнати. Тежка, мръсна работа. Не знам колко са им плащали, ама имаха там и долари, и някой лев валута. Така че явно положението е такова. Ще трябва да наемаме хора от Азия, по-непретенциозни, по-млади, по-здрави, по-работни. Ще ги обучим тук и така, вече ще работят. Като нашите кадри, много не им са работи. Кадри, казвам. То няма кадри. Има, то много кадри има, ама не за всяка работа и всеки не се хваща на всичко. Айде, то и друга тема, приятели. Това е. Много бих се радвал, ако разбера, че наистина на хората им се плаща двойно, когато работят. И това е. Няма да е лошо да споделите и вашето мнение. Благодаря, приятели, всичко най-хубаво и до нови срещи. Чао!